Ти си си тук от Малчика, нали? Да, от Малчика съм. Едно време как се казваш селото, като беше ти малко? Лъжене. Лъжене? Да. Вие сте католици тук, доколкото знам. Направо повече сме католици. Кой ви е най-големия празник тук? Коляда. Нова година. И имаме през летото празник, сбор се казваш. Света Ана. Какво се прави на Света Ана? Еми църква има, лоди, цялото село лодиш. До сега няма и хора. Колко ти има? Да. И сега го празнуват. И Коляда и Нова година и този празник. И има се сега пак обичай на църквата. Русали. Сега аз като не съм лодила цял месец на църква, не зная, сега у май месец, напоследък иде на празник и иде на другия месец. Ами, ти как се казваш, бе, момченци? Иван се казвам. Тъй, добре, да се живи и здрав, моя брат Иван. А тук Никул ден празнувате ли у католиците? Да. А какво готвите на Никул ден? Ами, риба. Как я приготвиш, ще ми разкажеш ли? Ами, очистим рибата, купим си я от магазина или откъде да бъде. Очистим си я, напълним си я с дървония. И си я опечем у фурната и викаме се, даже имаме Николай има, там той чао Разград и празнуваме, той дойде от там, тук не беше пълно с народ, ама сега не има, само аз съм. А как викате на това, дето влизате в къщата, това с дръжката, как му викате? Брал. Ама на цялото? На цялото, отжемление. За вратата имам предвид, как ти викате? Еми, вратата, джамлините, стъклените. Да. Той е то. А как викате на човек, който не може да вижда? Какъв е този човек? Слеп. А кьоров използвате ли? И кьоров ползвам. Кьоров и слеп. Двете неща. От сухи плодове правите ли нещо? Сушите ли? И как шушеница. Шушеница се казва. А нещо като ушав? Да, ушал. Бурканите помия. Да. А по-рано моята майка, баба ми, дядо ми шушат лошка от сливи, от ябълки, шушат и ги опарат през есента от цвекло. Нали си виждал цвекло? Да. Захарно цвекло. Нарежи се на филийки, урани или каквото имаш на филийки и се увари убол да пусне шира. Шира се да пусне от той. И туря лошката. Дето изшена. И цопа се. Пустели се, да кажем, тук на земете, тур се едно чаршал ще, наситне пасе, за да и отгоре, да не качат мухите. Тензух. И той и то. И се пребира и зимно време варим уша. Ами, бабо Гицо, имате ли някакво предание, вие католиците, откъде сте дошли тука? Казват, че много отдалече сте дошли. Че много отдалеко, той сега не мога да ти го разкажа, бабо. Чувала съм, ама не се знае как е било, какие е било. Те, дедите ми, предедите знаят, баща ми тако. Да. Па те по 50 години вики като умрели. А ти цял живот с ко си работила, ще ми кажеш ли? Полето. Той съм работила. Дуркът вече кликна е, не мое. Па дядо ти, моето дядо, его той сега кара 2 години вече, като и почина. Баз за нова година почина, миналата година. Тъз година на нова година, прави година. И 40, като и теке се станал, той си учар от теке сето. И от него по перванец не имал. Толкова с медали. Ама пари... Йок. А, йок, бабо. 400, не, 500 и колко лева семейния някой година, де. И се вижда и ми работа. И унуци съм поддържала. И един син имам и на дъщеря има. И на тей съм давала. Ама сега той като почина, бабо, те ги взимая повечета. Да, да, ми 120 лева от него тя седи. Оне сайде държавата ги взима. Ами ще ми кажеш ли, ти можеш да шиеш? Какво да шия? На машин? Не, с игла. Мой. Ей, това дето го самушка в иглата, как му викате тук? Ами игла. Ама това дето го мушкаш в иглата да шиеш? Конец.
губерка. Да. Какво готвите? Тук имате ли някое специално ядене католиците, дето го няма по другите села наоколо? Ма, слушай, те се изучия сега и младежите, баба. Старите яденета по вече не се готви. Сега важни, важни. И търсят си мръвка. Мръвка, емче мръвка, ама ние гадко лейме по 3-4 прасета, такива. Ма сега не може. Да. Не има кой да рани. И какво правихте от тях тук за колите? Какви яде? Никакъв яден. Иначе то сме имали, се казва е щъбър. И но като качете. Сега като го нарежи баща ми, било дядо ми би на парцали се века. И се посуди на снията, тъй, обла. 18 човека се бривали на снияде, както му века и на пора. Па сега маса, то сега важни. А па пълни кадърни за нещо. Мързеливи. Да. Дай пари. Ем пари, ма те не се купаят. Тъй. Аз чакам, ущирям ги дониса я от площата. И като разпредели сега за лозито, за той, за оно и за тока. И като мене имаш тук на вартели 70 лева телефон. И ущиря се карам с преунучка. Чупа го бабо, не ми треба телефон, не ми треба. Бабата и майката на вартели дишли телефон. И всекой си укъща та бабо. Ти правила ли си сирене? Правила. Кажи ми как се прави. Как се прави? Като донесеш дядото, Бог да го прости, да му лека прости. Туби по 20 кила. Две туби, укачени от само тата на колелото. С каишките, укачени, иди. Аз съм подготвила казаните. Два казани. По 20 кила, 40 кила. И на 5 кила турам и на супичка моя. И като се подсири сега, нарежа го сега, има такъв нож голем, до дънто на казан. Преса. Имаше преса от дъски, ината от ламарина, ината от дъски. Иначе уйна преса не може да се събере толкова с мляко. Да, и да се нарежи той калъпа и така с голем. И кът се отседе, до вечера се отседе. Вътре на хладното, у мазата. И почвам, реже, такива патаре. Имали сме ново до ново, бабо. Патаре, какво значи? Парчета? Парчетата. И както и голямо, нарежа тъй. Кът аз много ям, бабо, домати. И като отидем у полето кърък, сега те... Аде, баб, гице, баб Маргарита, на 2000 се вода, баб. И дай ми един домат. Домат не ти давам. Сирени калапа, иди го вземе от турбата, но домата не го давам. Те се умрат от смех. И хляба вземе, ма домата не давам. И сега имам тук на още тайна. Дай малко домат, ма, дай малко. Не съм го намала, от жени го бъдим. Те се обрати от сне. А туршия правиш ли от сне? Права, баба, права. Как се прави туршия? Че туршията, измия се чушките, морковите. Или папукани чушлита, такива. Кът ги напукам, чиста ги. На котлона по-малко, уключа го по-на малко градусе. Да не ми се препечат много. И ги турям му буркани. Цял ден мога да седа там, на котлон. Морковчета, цилинг, чесън, чушлитата. И турям по-малко обуркани. Като тура и на дозичка 20 чушлита на котлона и ги турям вътре. И ги притискам с едно лимонадено ще. Тура две морковчета, три, да не се надигат, пак натисна, копър, всичко се туря вътре. И като там има се буркане, туре се оцит. И на лъжица сол, три лъжици захар. И като натискам, значи той слиза оцита нагоре. Напълни се убал буркане. Тура най-отгоре. От лозито и на леската изкъса, затесна тура капачката. И докато се топли чушлитата, там съм послала едно парцалче. Завия ги. Да мой да топли. Седат един, два дена. Може да ми кажеш някои от вашите приказки или песни така с думи?
Приказка само на църквата. Така се, сега като не чета, и на не мога да те обада. Че забрави ги веки. Да. Не вода на църква. Воде, ама сега... Ще ми кажеш ли вашата католическата сватба, как я правихте едно време? О, големи сватби би. На Обрански. Какво е било, мама ли? Клали сме по 4-5 животни. За сватба? Още за сватба. Тегаш оттам, у рахнята портата, чел до отзад. Маси, тук на теле, маси. И си имай там, гранфоляли, какво беше да свирят, да играят младежите. Бивал и какво е било, като изпомна, мали какво е било. Ама то много работи да има, бабо. Кът ги заколим 3-4 дин да събериш казани. Е, там огън се клади. Той товар ситня го правим. И като направим сега казанията, нисото, устите заклани на порции, има мъжиги, насечат. Толкова порции трябва да бъдат, толкова порции, толкова човека, толкова... Па младежите не... Да. Не сме ги чили. Те натрапнат. Ами как? За те и специално и на уста отива. Като додат, не можеш да ги изгониш. Треба да ги построиш, треба да ги уважиш. Какво е било? Сега никой не може да прави той нищо. Най-най-най... Циганята дит казано и нори, сегашните сега дит ги ръководят. Те имат пари, други не имат. Таква с работа да направят. Да. Сега е нето се венчеят, граждански уши водат у съвита, у църквата редко ура водат ти баба. Да, тук имате ли си свещеник? Има. Той е от Италия, баба. От къде е? От Италия? От Италия. Ами български... Знай и български, и там Рим, тако всичко. Да. Те се могу уреш чувал ли? Делени? Да. Също? Да. Руси? Да. И там ли има католици? Всичко има, всичко. И се почти и оттам поповете. Те там се учат бабо, почти за попове. Да. Той наша 20 и на 2 години като и тук. Кой ти уводи постоянно на църква, поисикнал с него язика. Ага. Ма кой ти не уводи, не мога му разбера нищо. Ама че слушай, ма. И не мога ясно. Най-добре се разберят. И да идиш, да видиш бабо, какво прави църквата, колко пари са му отпуснали там. Италианците? Да, там той води. Да. И му дават пари. Та църквата, колко години, не мога да те обада колко години бабо. Аз не съм била родина, така ти правя. И той сега изкърти камъте всичко, пък направи... Пак от страна имаше, ма те и развали ето и нещо. Салон му се казваеше. И пред колко години направи, като ти дошъл, направи па същото. Добре, баба, много ти благодаря, много интересни работи ми каза и много отдалеч бях дошъл. От Кърджали, чува ли се? Аз бе и у Разград, ма бабо, в болницата. Аз пък да ти кажа, бабо, напълна не се е душата от там, от Разград. Моя внук се е запознала та от Разград, булката. Той учил ловеч и оплеян завърши за доктор. И като тиди е сега, и та беше тетевия, и та учеше. И се запознае, какво се запознае, майка му и баща му каза е, Николае, той момиче ни толкова скъде е деликото, ще измъкне тъй пътъй. И седе 3 години у София, бабо. Там, у болницата. Ма ти у София, ти са по-големи валци. Нали? Докторете. Няма да турат тебе и мене. Нали? Много бо ме разбереш. И той седе 3 години. Издърже де. И така каза, Ники, ще варим у Разград. Там има болница, там той дит работи сега, не завиди. Тук на те кажа, ти обада, бабо, за коса му чла.
Толкова години като работала, не съм улизала в болница да чукна на стола си. От февруари месец. И една шикалка и така. Некои люди. Не. Чакам и дън отиде за ратор. Е такава шикалка. И аз я крия и бабо, ага. Че 81 година каря. Крией се, само на майка му се каза. Снаха ми, те живеят с баща му до Червен бряг. И снахата до Дия тук на тъйка и викам, када се посуча на Николая, тук не ми излезало нищо. Хей, какво ти пречи, какво ти липса? Той е доктор, той на него не му е интересно нищо. Той на всекого отслугва и на всекого трябва да направи. И точно за Великден баба тази година, той беше на 5. 5 април. И сега те там правили Великден. Въз майка си и въз баща си. Другия му брат у София живее. И по жена му от Хаско. Айде разбери. От цел свет бабо. Разбираш ли ме? И казвам аз на майка му. Яка е да и пъпна. Пъпна и то тази много качекалка. О, то мога лично, то мога накако, нащо си. И той се иде за Великден. Тук тъйка и баща му иде, и майка му иде. Само оня се отива направо на София. Вика, майко, не, аз ще спал баба. Тук на изпа. Е, у нас тая изпа. И три дечица им. Да се живе на хората и негови. Ем сега, еда то, яден, има тако с майка му. И от там, който е артиста, всичко носат тук. И спаят тук. И наутре, на другия ден на Великден, же тръгват за тако. И майка му казала, Николае, баба ти има нещо под мишницата. Е, има, ти ще ми кажеш. Баба работи, туй, ну и тако. Па нито ме боли бабо. Да. Нито съм почувствала, нито да. Нищо. И той века, бабо, болна ли си? Я да ти измеря кръв. Пък кръвно ли дигам? Бабо, я да ти да тъй, туй, ну и тако. Справи ветър на баба си. Та на 80 години. Рико, кой ветър ми правиш ти? Я съм аж, Рико, така. И боли ме, Рико, нещо, бе, и странно, убежден се, Рико, че съм дърта мого, да ме такова. Бабо, моля ти се, аз по такива хора, кай гледам, на тебе кай няма да такова. И аз само фалита и на блузка, такова, и той на балата и от тук. То ти играчка за мене, бабо. Айде, закарвам децата и други дни еда и телепа ми заминавам. Нож, кай же играй на тебе. Мале, гълча майка, матери, що ва на детит, матери, що ва на я гледай. Аз кай же дода тук на да гледам. Какво да е, не е бил двора, къщата празна. И ме закаря на 20 отиди, на 20 април ме докари. Добре, бабо, много ти благодаря, че и по други села ще ходя. Да, добре. Да си жива и здрава. Дай Боже, и ти да си жива и здрава. Айде.